Здравейте, аз съм Наталия Кабилкина и аз съм вашия персонален секс коуч. Днес ние ще работим по тема как да сваля мацката, която ми се дърпа. Да, има жени, които се дърпат. И това е хубаво. Мацки, дърпайте се. Важно да има игра. И започнеш, искам, не искам, какво стана, дали си моя мъж, това е окей. Обаче, ако сте мъж и искаш някаква мацка, как да я свалиш? Правила номер 1. Направи 3 срещи за една вечер. Как? Много лесно. Казваш на мацка, скъпа, хайде да пием кафенца. Кафенца, окей, тя си на кафенца. О, боже, забравил съм, че вкъщи имам котка, гладна е, ще умре от глад. Хайде да видим през мен. Само да нахраня котка, нищо друго. Жена веднага се напълва, каза, ох, той тук сега ми сваля, кани ме вкъщи. И ти тук много важно, мъже. Честно закараш до вкъщи, кажеш само да нахраня котка, нищо няма да правя. Ако искаш, я качи с мен. Тя се качва или се остава долу, но по-добре да я качиш. Наистина там даваш на котка храна или случаш и ти я правиш някакво действие и кажеш, добре, скъпа, хай тръгваме. Какво се случи тогава в женския мозък? Тя казва, аз вече съм била му вкъщи. Той нищо ни направил. Аз съм мога да имам доверие към този мъж. И сега отиваме и измисляш трето място. Ресторант, разходка в парка, скачане на кино, театър, каквото ти дойде музата. И това вече трета среща. Жената има логика да правиш секс след него след 3 срещи. И това кажеш, скъпа, хайде да пием чай с моята котка вкъщи. Тя вече е била вкъщи, там е безопасно. Тя знае, че ти нищо не правиш. И отиваш с нея вкъщи. Пускаш музичка, слагаш чайче, винце, това, онова. И започнеш, казваш, само искам да ти погледна, нищо няма да правя, само да те видя. И жена каза ми, той нищо не прави, той иска само да ми гледа. И започнеш бавно да я съвлечеш, само да ти гледам, нищо няма да правя, спокойно. И през цялото време повтаряш като идиот, като папагал, нищо няма да правя, само да ти гледам. И бавно започна да я разсъвличиш. Тя вече иска да се покаже своята красота. Кажеш, боже, колко си красива. Само да ти погаля, нищо няма да правя. Само да ти погаля. И галиш, я галиш, галиш. Тя вече се отпуска. Кажеш, нищо няма да правя, само те целувам там. Само ти целуна, нищо няма да правя. Обещавам ти, нищо няма да правя. Само да поиграя, само те целувам. И то вече тя е разгодена, иска да я целунеш. И след целувка тя само ще ти каже, моля те, вземи ми. Така че мъжете, използвате и всяка мацка може да бъде хваната. Наблюдавате нашите следващи съвети и всяка мацка може да бъде твоята. Направи 3 срещи за една вечер, само да ти погледна, само да ти целуна, само ти погаля и след това задействаш цялата си сила. И когато правиш първия секс, прави го заради своето удоволствие. В началото трябва спешно да проникнеш в нея, да правиш много луд секс. И тя тогава каза, вау, той е какъв супергерой. След това нежност и всичко останало. Но в начало трябва да покажеш, че си супермен. Бъди супермен, следите нашата рубрика Доктор Ко. Чао!